Здравейте, Георги от AI Конто съм. Тъй като получихме интересни въпроси относно каква е разликата между Сендера и агента с изкуствен интелект, как функционират, има ли разлика всъщност между тях двете. Правим това видео, за да демонстрираме как обработваме две фактури с двата инструмента, с Сендера от една страна и от друга страна с агента. Така, фактурите са изпратени до Сендера. Както виждате, едната фактура е за доставка на вода за поливане. Интересното е, че и двете фактури са от един и същи доставчик. И както много добре знаете, ако ползвате Сендера, при обработката на фактурата трябва да му зададете какъв шаблон, т.е. да му подскажете какво точно е това. Избираме двете фактури и ги пускаме за обработка с софтуера, като междувременно аз съм ги качил за обработка на агента. Докато се обработват, искам да ви покажа, че аналитичното отчитане на 601 сметка е отделено разходи за електрическа енергия и разходи за вода. Така. Ето, двете фактури са обработени от Сендера. Виждате много добре, разпознава номер на фактура, дата, съответно партньора. Шаблона му е покупка на ток, вода, отопление. 601.3, разходи за вода. Тук се е справил добре. В тази фактура обаче имаме електроенергия. И за съжаление Сендера изпраща информация, че този шаблон би следвало да бъде за разходи за вода, а то не е така. Сега, нека да погледнем какво е направил агента междувременно. 27, да, 30 септември. Ето, ДДС 120, 52, 24, 10. Префактурирана електроенергия. Месеца за експорт е 10, естествено, тъй като вече е 18 октомври, както виждате. И той предлага счетоводен запис 601.2, което е правилно. Нека да видим фактурата за вода. Какъв резултат ще получим? Ето АЦК 2777. Това ли е всъщност фактурата? Да, 2777. 10,62 е ДДС-то, 53,10 е данъчната основа. Оставяне на вода за поливане 601.3. Разходи за вода. Това е правилните записвания за двете фактури. Междувременно може да се абонирате за канала, да получавате и други известия. Фактурите са готови за импорт. През Сендера не сме ги пуснали. Импортираме двата налични документа. Нека да видим само резултата, за да няма скрито покрито. Да не си помислите, че нагласяме нещата така, че да изглежда, че агент се справя по-добре, но той всъщност е мислещ счетоводител. Той вижда, извлича цялата документация и информация най-вече от фактурите и извлича и сметкоплана от Микроинвест. И когато сметкоплана е много добре дефиниран, което е много лесно, отнема малко време за всяка една фирма, той няма проблем. Ето, разходи за електрическа енергия, разходи за доставяне на вода. Така е. Ето още веднъж само сметкоплана. Виждате и тук какъв крайен резултат получаваме. Така че да, агента е много по-добър от Сендера и тип подобни инструменти, защото те работят с статични шаблони, докато той мисли на база на инструкциите, които има за работа и на база сметкоплана, който сте дефинирали за индивидуалната фирма. Още веднъж абонирайте се за канала и задавайте смело въпроси във Facebook групата ни или ако искате направо посетете AI конто и запазете час за демо, за да ви покажем какво можем да правим. Друго освен това. А то не е единственото. Това е само малка част от възможностите на агента. До скоро!